Курето ми го няма от 3 дена. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Докато вие гледате това видео, аз ще подготвя едно TikTokче, което най-вероятно ще кача в края на деня. Така че може да минете през профилът ми, за да разберете какво е то. Реално е подсказка за част от изненадата за 500 000. И не само, ами и за 10 годишнината на канала ми, която е съвсем скоро. А вие ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Като стана дума за абонати, на нас ни остават 209 до 500 000. Нека направим една бърза справка за това колко човека от миналото видео на TikTok са гледали без да се абонират. 30%! Мама мия! Съвсем спокойно само от този клип можем да ги направим 500 000 от раз. Айде да видим дали ще стане. А сега да започваме. Твърдя. Аз. Връщам се от магазина. Майка ми, къде е рестото? Аз. Какво че твърдиш? Че нито стотинка, нито лев. И Господ ми е свидетел. Да. Не сме получили. Моля. Твърдя. Ако и повярва ли на тези думи? Всички са блокирани. Когато си в онзи период от месеца и не понасяш никого. Всички са блокирани, точно така. Няма да остане накрая един, Дънкан Маклауд. Накрая ще остане само един, това ще съм аз. Ще говоря сам със себе си, защото никой не може да поддържа моя левел. Всички са блокирани, айде, няма да нека остане накрая. Не, че прощава. Когато половинката ти избере не всичко, разбираш, което обичаш. Аз точно те похвалих. Казах, че не се притеснявам. Казах, че ще ми избереш къса рокля. Защото съм ниска с къси крака. Че трябва... Ето си е много дълга. Не е дълга. Ало, да не е така да подходя. Десиславе, как ще вземеш такава рокля, бе, човек? Как бе? Ау, ужас! Наистина, значи толкова позитивно настроена бях. Твоята уния дълга за червената? Каква е тази парешката рокля? Как ще е бабешка? Аз съм ниска жена. Как ти само ми се... Къде гъщат пите огледи? На тая дължина имаш така рокля, също дължина съм... Как ще покажа с прашка? Ескода ти взема някой бабешки? Защо не ми взеш шалче да ми скриеш? А килоши ли да ти взема? Защо не ми взеш шалче да ми скриеш дупито? Защото имаш много дупи, привлекателна си. Всичко, който можеш да го офлеска, е детско го офлеска. Бай тая дума офлеска, то не е така дума. Не ти прощавам. Ще го гледа криво няколко дни. Куте! Ау! Айде, това заболя тази буска. Мама мия. Тази жена според мен ще си умре с котки. Не знам вие какво мислите по въпроса. Ей, тъй като отидеш при баба ти, която не те е виждала от един месец. Направо ти засипва буските. Как моите обича да ми казват добрите Иво, новини? Иво, спиш ли? Мога сега да го събуда. Пре, само да ти кажа, че аз малко сега като се прибирах на Лилия Копинах на банкета ага. И ми взеха книжката. Ама не се притеснявай, не се притесняй. Опа. Те казаха, че след 3 месеца ще ме върнат. Ма има една друга новина и колата взеха. Ама спокойно ден да ставаш човека каза, беше много мил, каза, че след 6 месеца само трябва да платим едни 10 000 лева и ще ме върнат. По-добре си купи нова. Поемаме тука. Някой си пие винце. Добър ден. Извинете, здрасти. Но съм гладен, но съм се забравил парите. Бихте ли ми купили един дюнер? Да, ще взема защото. Какъв си кажа бъде? С повече люто. Благодаря сега. Кво ще стане? Благодаря. Дюнера? Всъщност не съм се забравил парите. Това беше социален експеримент, да видя кой би помогнал. Не може да бъде. И още нещо. Заради вашата доброда ще ви дам 100 лева. Не, няма нужда. Затъж ги за себе си. Няма нужда. И само да попитам. Защо реши да помогнеш? Защото винаги помагам на хората, които снимат с камерата и съм гледал видеята, които казават пътя. Аха! Умно. Знаех си, между другото. И второ, това ми изглежда като много лоша актьорска игра. Съдбина кръстопът TikTok версия. Не, няма нужда. Дърпа като разтърван. Всичко тук е 1000% истина, няма нагласа. Съгласен. Нормален разговор в Охайо. Точно така. Най-истинското видео. Казаха ми, че речта на кума казва, че няма да ви излага много повече от времето, което младоженеца издържа в леглото. Затова дай. Благодаря. Шегувам се, разбира се. Следващите 4 часа ще минат неусетно, уверявам ви. Ехе! Казаха ми, че речта...
Това беше добро. Чантата на една жена Be Like. Сине, мамо, да? Може да ми поделиш телефона от чантата? Добре. Телефона от чантата, моля. И сега, вътре. Хиляди неща, но не и телефона. Бре, защо тази жена има такива неща в чантата си? Цял гардероб. Защо има цвет? Добре, бре, защо има тиган в чантата си? Тенджера. Какво е това? Боже господи! Защо се павиш толкова много? Да бе, мамо, търсиш, чакай! Тостера! Ще го намери ли в крайна сметка? Мамо, какви са тези неща с чантата ти? Не мога ти намеря телефона! Сега ще бръкне и ще го извади, нали? Герей! Как мога си толкова прост? Това няма как да бъде. Нали? Според мен не беше стигнал точно на края. Какво имаме тука? Опит за обир, предполагам. Или за пранк. Прави това пич, бе. Сега ще се води всичко, нали? Взе някакво бурканче. Аха, мизерика го открадна. Нямам думи. Сериозно. Какво би казал на бившия си? Аз така да чуем. Нека бъдеш щастлив. Аха. Ти се събрала с него? Не, ти лутисиш. Нали? Е, защо? Бъди голям човек и му прости. Абе, не е лошо момче, ме, хубавото ме е малко. Какво би казал на бившия си? Директ. Ко става, бе, стос интернет? Към ко става? Ах. Скурето ми го няма от 3 дена. Ко? Кое няма? Скуре. Кво е това? Какво е това? А, така. И аз също се чули. То се оказва, че е скайп. Ааа! Леле! Едно време старите хора. Абе, я ми управи скайпа тук да се чуя с роднините от Италия, да речем. Скурето вика. 7 годишният аз пишеки на тати от телефона на мама. Хей, дади. Оле-ле! Представим си какво е видял малкия. Какъв ще станеш като пораснеш, голяма? Какъв? Ами... Едно вземе такъв шеф, извънзем ми, но ви съм извънзем. Ти си извънзем сега? Да. Верно? Да. Откъде дойде тук на земята? Яло е марсианци. А не, от кълбо. От кълбо? Да. От това кълбо ли? Да. Леле, майко. Къде си паркира кълбот? Плед камелите, къде думата да за кълбопилопе? Чека, към ще станеш? Ема ти готина за дотенца. Ами... Маре, добре, че не са ме пращали там като малък, че не знам. Как се представяло кучето на Джеймс Бонд? Как? Как? Бал. Бал. добре. Ходяме тука, да не го показваш, а така... Ядем вредни храни, а? Снима, снима! Какво не трябва да пиеш? Миличкото, не трябва да пие студено. И в същото време 10 000 лайка и 3 000 споделяния. Ейп! Поръчвам от Subway с американски акцент. Това ще е интересно. Може ли меню с нещо за пиени? Пиле терияки? Голямо? Не, ще опитам на български. Какво? Моцарела. И с всички зеленчуци. А и на торбичка, ако може. Ага, торбичка. Какво? 20 лева за сандвич? Ага. Поръчвам от Subway с американски. Изнарадаха го накрая. Акцентът може да е американски, ама не и цените. Не казвам, че готви зле моето момиче. Ама? Обаче, обясни ми как изгори салатата, бе, да му еба майката, ръцете, газели са навряни, ма. Айде, айде. Ти само за ядене мислиш. Мали, изгорила е салатата. Яде си преди бел си станал. За твое сведение, кокала ме едър. За твое сведение, едрия кокъл, не се тресе, когато вървиш. Ти ли, ма?
Ти като минеш покрай някой строителен обект, мангалите почват са правят, че бачкат, ме. Вълчите от гората сами запалят огън да избягаш, ме. Мале, мале. Е, бе, вещи са, дей, ба, 35 години живота ми троиш. Любов! И, ако можех да върна времето назад, ще го върна до първата ми среща, Славче. Когато бяхме млади, нали? И че нямаше да дойда. Взея така гювендия като тебе. Айде, си казвам, тир. Готви. О, не! Ей, шш, ти там. Той се завърна. Коко, кома запаш? Кома зяпаш? Проблем ли се търсиш, ауе? Ауе, ела ми, ела ми, ела ми. Де да се криш, ела ми, ела ми. И умря. Знаеш ли кой съм аз, бе? Знаеш ли кой съм, бе? Виж ми мускулите. Къде, бе? Големите ръки, бе. Знаеш ли кой съм аз, бе? Внимай с картинката, момче. Айде някой да го предизвика на едно в едно. Искам да гледам. Братлет има минус в бицепса. Бившия ми. Половината община Русе. Ясно. Айде тоя мъж стана. Някой е малко пиян. Изтропа се. Пак поне слезе от автобуса. Към на една. Айде, какво се правиш? Тя, е, на първа среща не давам. Аха. Вика ми, кът не даваш, тогава го вземи. Добре, добре. След тия думи не би трябвало да има избор. Звъниш на приятелка, която е готова на всичко за теб. Да видим този разговор. Ало? Здрасти. Изи. Да? Много съм тъжна, бе, човек. Що? Ай, приви се. Не. Слушам, слушам. На разположение съм, нищо не правя. А така цакате за плюс 10 интелект? Так, нещо ми се случи, не мога да спра да рева. Що? Камъни имаш ли у вас? Какво? Камъни? Камъни. Такива. Ти му глукози, ми да търкаш. Аха. Да търкам. Разкажи ми в хронологичен ред какво стана. Хвана го пак да си пише с друга. Разбираш ли? Скалата по главата. Накрая се досък и му щупи по една ваза в главата. Да. Ама тя беше малка. Да. Спокойно. Добре, разбирам. И от камък. Виж сега, според мен е най-добре да ти изпратя няколко книги да прочетеш по въпроса. Имам ги на PDF на компютъра. Майко мила. Ще ти пусна сега по месенджер. Освен това има един подкаст. Много полезен подкаст. Ще ти помогне. Чуй го, слушай го. Само 45 минути епизода. И ако искаш направо да идвам. Абе, къде ще пътуваш 4 часа? Е, колко са 4 часа път? Взимам влака и съм при тебе, искаш не? Нали? Не бе, моля ти се, стой у вас. Да го намеря, не? Не, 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 аз имам още вази. Една ваза му стига в главата. Добре, добре. И, показваме в такива ситуации, вместо да ревош му забия нож в гърба. Не. Аха. Всичко ще бъде наред, повтаря след мен. Няма, не ми се смя, искам да ти помогна. Идиотка. Добре, и нещо друго стана? Разказвай, продължавай. Им, за да му отмъстя, реших с най-добрия му приятел да... Я да се направя така... йогата. С най-добрия му приятел, евала. Просто спираш да се занимаваш. Точка. Какво ще правиш? О, здрасти. Да бам котката на баба. Ще я бараш ли? Да. Ти май друго правиш с котката. Какво я правиш кази с котката? Ами, много ти обичам котката. Лъжиш. Какво правиш, Карито, като отидеш при нея? Много ти обичам котката. Сигурно е мачка като плюшена. Не. Или я бие. Какво правиш котката? Ами, била. А защо? Така... Потопа на мене да ката. Защо Охапал лъжиш? Я. Ами, тото... Диш. Ама кога те охапала котката? Защо лъжиш? Ей, това е актьорска игра. Я да видим. Нищо ти няма. Не виждам да си охапана от котката. Чакай да измислим друго оправдание. На другата ръка да проверим. Обаче ще охапи тя някой ден, защото ти постоянно я удраш. Защо биш котенцето? Виж. Вики, защо лъжиш? Наранена съм. Когато е багажа да тувам баба и да бия котката. А защо, така? Бе, Вики? Тото
Другото е да бия котката. Абе, отивай, приготвяй багажа и не се обяснявай повече. Ама защо ще биш котката? Какво ти е направила котката? Няпа, ма. Лъжиш? Да. Виж си ти нещата по земята. Абе, я виж на кръка, може на кръка да те е захапала. Мама, тай да баба да беги. Баба ще ги събере. Аха. Не та ли е срам? Не. Кой ги разхвърли? Тая физиономия накрая убива направо. Браво на момичето. Е, зато и обичам бебета. Мале, толкова са сладки като говорят като малки, просто не се издържа. И можеш да се забавляваш с тях даже. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!